Здравейте! Добре дошли отново в моя канал. Уверявам ви, че ако си приготвите тази рецепта, ще ви стане една от любимите. Много вкусно! Първото, което трябва да направим е да отворим чушките по този начин, да заприличат на едни малки лодки. Поставяте ги в съд за печене и изливате в тях малко зехтинче. Разнесете го добре по този начин. След това е ред на незаменимото българско сиренце. Аз ще нарежа на ситно печени пилешки гърдички, но вие може да използвате и шунка. Две скелитки чесън ще допринесат много за чудесния вкус. Сега слагаме щипка риган и щипка сол. Най-отгоре чукваме внимателно по едно яйце. Подправяме го с малко сол и червен пипер. Разделяме едно чери доматче в двете чушки. А сега слагаме и по една маслинка. Печете на 180 градуса някъде около 30-40 минути. Сега може да сервирате и да декорирате по ваш вкус. Пригответе такива пълнени пиперки на вашите близки и уверявам ви, ще предизвикате усмивки на лицата им. Изглеждат добре, ухаят добре и са изключително вкусни. Какво ще кажете, а? Хубави чушчици, а? Надявам се, че видеото ви е било интересно. Ако имате желание, може да ме последвате в YouTube, за да не изпуснете някои от следващите ми рецепти. Бъдете здрави, приятели, и ще се видим пак. До скоро!